Меси вкара хейтък срещу Алжир и също донесе победата с още 2 гола срещу Австрия. Холанд вкара 4 гола за Норвегия, Кейн вкара 2 гола, Ембапе също не пропусна да се разпише 4 пъти. А Роналдо завърши матча и срещу Конго с 25 докосвания. Едно от най-ниските числа в цялата му кариера на световното. На неговото последно световно. И въпросът, който никой не иска да зададе на глас. Дали най-великият играч в историята на Португалия вече е най-големият им проблем. Почти 2 десетилетия, толкова години, Кристиано Роналдо е лицето на отбора на Португалия. Рекордьор по голове за националния отбор. Един от най-великите футболисти, които светът някога е виждал. За Португалия той не е просто играч, той е символ, идентичност, цяла епоха събрана в един човек. Но нека се върнем назад, защото за да разберем проблема днес, трябва да разберем какво е направил този човек за страната си. 2016 година европейското във Франция. Португалия влиза в турнира без особени очаквания. Никой не ги смята за фаворит, но имат Роналдо. В груповата фаза той вкарва 3 гола и прави 2 асистенции, включително решаващ пас срещу Унгария. В финала срещу домакина Франция всичко се обръща в 8-та минута. Фаул на Димитри Пае го праща на земята. Опитва се да се върне 2 пъти, но в 25-та минута окончателно напуска на засилка в сълзи. Капитанската лента преминава към Нани. И какво прави Роналдо? Остава до пейката, не влиза с облекалнята. Насърчава се отборите си с думи и жестове до края на матча. Португалия спечелят с 1-0 в продължението. Роналдо вдига трофея с превързано коляно и сълзи по лицето. Това беше неговия момент. Моментът на цяла нация. Той е човекът, който десетилетия наред влачеше Португалия на гърба си, когато нямаха качество около него. Той наказваше. Когато губеха, той вкарваше. Без Роналдо, Португалия нямаше да е на картата на световния футбол по същия начин. Това е безспорно. Но световното първенство е за наше настояще, не за миналото. И настоящето изглежда тревожно. Срещу Конго, Португалия излезе на терена с един от най-талантливите състави в турнира. Бруно Фернандеш, Бернандо Силва, Рафаел Леао, Витиня, Жао Невеш, Нуно Мендеш. Списъкът е безкрайен. Това не е отбор без качество. Това е отбор, който на хартия може да стигне до финал. И все пак завършиха 1-1 с Конго. Защо? Защото целият атакуващ план на Португалия беше подчинен на един човек. Пас след пас към Роналдо. А той се връща назад и губи динамиката на отбора. Комбинация след комбинация, с идеята да стигне топката до него и отново да я върне назад. Той завършва матча с едва 25 докосвания. Едно от най-ниските числа в цялата му кариера на световно. На 41 години Роналдо вече не е същия играч. Скоростта я няма, пресингът го няма, способността да мине покрай защитник един на един почти я няма. Това, което стана, е опасен финалист на наказателното поле. Но съвременният футбол изисква много повече от това. Пример е Хари Кейн, който срещу Хърватия летеше цял матч по терена. Само дето не отида да варди на вратата. И също успя да вкара 2 гола. Заслужено беше награден с играч на матча. Това е един истински лидер и не случайно е претендент за златната топка. Роберто Мартинес имаше шанса да вземе трудното решение. Рамош загряваше на страничната линия, готов да влезе. Но вместо да смени Роналдо, Мартинес смени Витиня. Витиня е един от най-добрите полузащитници в света. Това казва всичко за начина, по който треньорът управлява тази ситуация. Защитава Роналдо, вместо да защитава отбора. Сравнение с Меси и Аржентина е неизбежно. При аржентинците всичко беше различно. Играчите буквално се хвърляха за Меси. Вярваха, че това е последният му шанс и искаха да му го дадат. Резултатът – световна титла в Катар. При Португалия това усещане го няма. Бруно Фернандеш се чувства като най-добрият играч в отбора. Бернардо Силва също. Дори Жао Феликс има собствено. Те не играят за Роналдо, те играят въпреки Роналдо. Но проблемът не остана само на терена, защото след равенството с Конго се случи нещо, което разтреса целият португалски лагер. Жао Невеш, човекът за гола, човекът с награда за играч на матча. Излезе на интервю и каза следното за ролята на Роналдо в отбора. Ние знаем Роналдо какво е направил за нас, но в момента той не е по-различен. Той е просто още един играч тук да помогне. Секунди, толкова му трябваха на това нещо да избухне. Феновете на Роналдо се нахвърлиха на Невеш, на Бруно Фернандеш и дори на техните приятелки и близки. Невеш невероятно е искал да каже, че на световното всеки е равен и всеки трябва да дава максимум за отбора. Не че Роналдо е обикновен играч, но думите излязоха грешно и щетите бяха нанесени. Груповата фаза може да скрие проблема. Следващия матч на Португалия е срещу Узбекистан. Роналдо може да вкара 1-2 гола. Критиките ще замлъкнат. Мартинеш ще се почувства оправдан и всичко ще продължи по същия начин. Но какво ще стане в елиминациите, когато срещу тях застане Франция, Аржентина или Испания? Португалия има достатъчно талант да спечелят това световно първенство. Но дали могат да направят, докато цялата атака е подчинена на 41 годишния Роналдо? Това е най-голям въпрос на турнира. Великите играчи рано или късно стават легенди. Най-трудното е да знаеш кога да спреш. Роналдо все още може да има своя момент на това световно. Все още може да вкара важен гол. Все още може да изненада. Но ако Мартинес продължи да го защитава, вместо да взима трудните решения, Португалия рискува да изпуснат може би последния си шанс тази генерация играчи. Поколение, което може никога повече да не се повтори. Вие какво мислите? Трябва ли Роналдо да седне на пеката и да даде шанс на младите? Или Мартинес трябва да стане верен на капитана си до края? Напишете мнението си в коментарите.